благодарение на стажантски програми и практики научава много за кратко време от истински професионалисти в сферата. Хотел Премиер Велико Търново съдейства за професионалната подготовка на студентите в специалност туризъм от Великотърновския университет. Нашите анкетни проучвания показват, че студентите активни по време на стажове и практики се реализират по-добре на избраните от тях работни места и остават за по-дълго време в туристическите компании.